приятели, YouTube са големи скъпаняци, честно ви казвам. По принцип имам един приятел, който е диджей и той ми прави всичките битове и ми ги подарява. И същия този диджей ми е дал бит, с който направих точно този клип, който сега ще повторя, ще пусна наново, за което се извинявам. И някакъв псевдо диджей, който му е свалил бита, има цели 11 гледания в YouTube на същия този клип. Предявил е искане срещу мене, защото бота автоматично му дава, че все едно бита е негов и искаше да ми свали клипа и ми предупреждава тук. Преди време, аз вече имам едно предупреждение, преди време свали гол на Стоичков от БНТ и го качих, било УЕФА. Каква УЕФА е това? И аз подавах претенции, че не е УЕФА и те ме предупредиха официално и сега ме фана страх и го изтрих клипа и сега го поправих с лека поправка на бита. Да си го гледате, защото е добър клипа. Нали така? Айде, това е от мене, гледайте! Здравейте, приятели! Здравейте! Днес съм с двама съотборници, двама много добри играчи, с които играя в два отбора, Алемания и Black Devils. Сега с тях ще поиграя малко FIFA, да видим дали могат и FIFA да играят, а вие ще видите някои от най-добрите моменти на терена. Започваме с матч Пъки срещу Фанатика, коментар на Бобо Джизуса. Здравейте, сега ще коментирам матча между тези двама титани, Фанатика и Пакача. Нека започне матча. Е, аз как ще оправим това, бе? Кое, бе? Е, ти сега... Абе, аз искам да си го оправя. Е, ма шо цъкаш? Така е най-честно, няма да оправяте нищо. И така, започва матча между Париж Сен-Жермен и Реал Мадрид. Да видим кой ще бъде по-добрият в този сблъсък. По принцип, аз Вали го бием всеки път. Само един път преди последния път. Долу в кафето, два матча подред. Да, от 2016. Нека този матч започне сега. Атака на Фанатика! Тони Крос! Кристиано! Бензема, объркат на зрителите. Бензема вече е брат. Бензема вече е гол на Кристиано! Пъки е на колене! Шестата минута! Какво начало на матча? Да, за магия, те не ми пратиха смс, брат. Какъв гол? Дежурният гол на Кристиано Роналдо! С глава! Взехме ги, спокойно. Всичко е точно. Точно си. А, това може би е автогол. Добре, айде, чао, лека вечер. Опа, Занцо за тези звани. А, долу, Влади, трябва да го биеме сега. Всичко наред е? Да.
Той сега аз съм играл на тази FIFA на 2017, като го фанем. Не, не се подиграваш, еднакви ми. Да видим как PSG ще отговорят на предизвикателството. Не вика, че са еднакви. Те вкараха един гол, но за жалост в собствената си врата. Опасна, так. Това нали ще окаже опасно? Карвахал! Какъв пропуск на фанатика! Това момче може би няма да издържи психически, ако има още едно положение в близките 5 минути. Криан Бапе! Кристиано Роналдо! Лука! Лука Модрич! Та, с очи я вадим обрата. Фанатика натиска! Пък че дали ще отговори на посланието на фанатика. Страхотна атака! Зава! Центриране! Какъв удар на Килиан Мбапе, господи, не мога да повярвам! Невероятно спасяване на Кейлор Навас! Тук е сериозна грешка. Страхотен пас! Неймар! Милионната селекция на PSG се затруднява, но да видим какво ще стане! Карим Бензема, какъв пропуск! Типичен негов! Какво ще стане? Засада. А, така. Ело Кристиано Роналдо отново беше в засада, както половината си гол в Шампионска лига. Стига, бе! Колкото и да ми е приятно да го кажа. Така ли? Защото това е най-добрият футболист. След агент Прасков, естествено. Какво ще направи Кристиано Роналдо в този момент? Фанатика пак загуби топката. Тези момчета се захапали и не се пускат. Фанатика опитва още в началото на второто време да реши матча и да вземе аванс. Какъв невероятен гол! Не е бил майка това. Бъркам копчето, послах си вратара, бе. Видя ли вратара, какво ми кажеш? То джойстик, то нещо измамил фанатика тук. Съживане тук, аз помпам кръччето. Погледнете, помпам кръччето, взема топката, вратара ми влиза в вратата. Това да го обсъдите в коментарите. Ето вратаря пак ми е пуснат. Фанатика натиска някакви копчета отдолу с краката. Пуска ми вратаря. Помпа. Може би използва някакъв хак за тази FIFA. Лилиан Дракслер. Пасът е към Анхел Ди Мария. Какво ще направи той? Ще върне ли матча? Грева. Пореден пропуск. Пореден пропуск. Един пък и 9-6. Казах ви, Влади е ходил на църква преди матча. Все пак днес е задушница. Не може. О, за малко. Типично в стила на Юнайтед. Тези вид атаки. Ето го, Неймар. Може най-добрият талант сред младите. Стига, бе, стига го, пусках това вратар, бе, дева, майка му, дева. Това е съдя. Това не знам даже как го пуска. С плочката. Как я натискам, бате, не знам. И сега много дали той надбяга в защитата, дали това ще бъде гол? О, каква! Дали това ще бъде класически? Много нелепо, много нелепо. Когато сега фанатика не издържа психически. Точно така. Този път напрежението му е много. Удар! И вратаря пак спасява. Но той не беше наказан, не мога да повярвам. Дали ще има гол? На вратата на Реал Мадрид. Какъв пропуск! Не мога да повярвам! И ау! На Реал Мадрид пропуските са повече, отколкото Бойко биеше камбаната в пожарната през 95-та. Какво ще се случи, Дракслер? Ооо, нищо русно, беги бе! Дали? Гол! Те се върнат в матча! ПСЖ! Те се върнат в матча! Юлиан Дракслер! Смяната. Добра смяна от мен. Може би това е лъчът светлина в този френски мрак. Тази необятна френска нощ. Гарет Бейл, уелското сърце. Може би той наподобява на смело сърце Мел Гибсон. Дами и господа, мисля, че е време да се съблека в този сблъсък. Изпълня с незабравими моменти. Валя! Не мога да повярвам! Не съм Кавани. Той се върна в мача. Па! Стреля гробите! Типично за Лугайца! Оп! Да, къде са? Залага си го! Изглежда фанатика малко
трудно психически, даже не малко, много второто по време. Необятен е той. Нуждае се от женска ласка в момента, да успокои страстите. Но може би и гол ще го върне също към топлината на живота. Борба. Тук съдята, мисля, че сбърка. Може би той хора на частния лоц при Стоян Гиздов, но... Може просто така да се е родил с грешни отсъждания в живота. Не, според мен е хора при Гиздата. Някой друг частния лоц при Ид Стопенов. Марко Асенсио. Много е трудно, бе. Ето е и контратака. Може би щастливата звезда на Сен Жермен изгря по-светло и ще видим какво ще направят. Но тук дърпане нямаше ли? Този мач към края си, дами и господа. Навлизаме в двете продължения по 15 минути. Не. Това беше, аз ще отдъхна, защото този мач ме вдигна на тръни. Ако да трябва да го бие. Не. Не мога да повярвам! Какъв край на мача! Какъв край! Аз ви казах, че хора на църква, просто Господ Шома рекъв, ще ме бие, значи ще ме бие. Левският звер не прави резултата в полза на Реал Мадрид. Вижте, моите никой трима му влизат. Тук той е дамя ритна и пак е в кара. Добре ли? Добре. Але бе, си играш. Нещата се случват както трябва и може би Париж Сен Жермен и пък и 9-6 дърпата на ластика. Браво! Браво, момчета, много хубав матч. We'll be right back.